иду на Перун. 1000 монети. Перун е доволен. Доста билки с пърч флакс и някакви лечебни билки, всъщност доста ингредиенти като цяло. Някои от тях доста скъпи, не мога си ги позволя. Тия джаджи ще ги спродам, за да мога си позволя да си купя мешавици. И така, да смесим някакви еликсири. Смесвам последния еликсир и си ги пазя тук, за да може, ако ми притрябват евентуално, да ги използвам. Да се надяваме скоро всичко ми влезе в употреба. В крайна сметка се науча на рецептите и да мога използвам по предназначение. Ще отделя един епизод сигурно само на сливане на някакви колби, но за момента си подредя нещата. И понеже и тука ми беше супер безполезно това село, не намерих стрели. Продължавам към следващото място. В случая вече става въпрос за пътя към Хилгаро, но трябва да изляза през Улф там. Продължавам към следващата местност. Да видим какво ще окаже тя. Роаринг Брук. Нямам идея какво е. Но чувам гадинка още в началото. А, Андет. О, магиосника го подводи. На магиосника ще му обдигам тренинг също, понеже, както виждате, си е доста мощен. Я, полянка с предмет на земята. Тук усещам, че трябва да използвам Treasure Hunter Scroll. Намерих 3 предмета, ако не ме лъжи надписа. И сега ще огледам картата за тях. Ето го и първия. Това е скрол на Хипократ. Има нещо друго до него. Някакъв щит. И да им то върху лак да не създава проблеми. Човека от караваната. Treasure Hunter Scroll. Успя да се снабдя с него. Fire Acid също, който ми добавя Fire Damage. Концентрацията е само 80, обаче все пак ще го взема. Нека си имам. Запазвам и продължавам да разглеждам картата за различни предмети. Ето още един. Да видим какво ще се окаже този път. Малко си поизхъбих парите, но то винаги така става. В тройката поне, ако не друго, има за какво си харчиш парите. Я. Став. С едно тренинг, 5 protection от poison. И 12 damage в хаос.
Не. Изключително зле. Но пък нека си го има. Ще го продам в крайна сметка. Като не ми върши работа. Още един предмет на земята. Това е Treasure Hunter Scroll. Прекрасно, ето го и третото съкровище. Няма се чуя вече да обикарам за други. О, ерексира стамина, плюс 5 стамина. Сега ще им на кого ще го дадем. Избирам да го дам на Ратибор. Нашите зеха се бият. На Ратибор ще му свърши добра работа. Надяваме се скоро да мога му сложим и яката брадва, която апдейтнах, без да видя, че е едноръчна. Макар че в предните игри си беше двуръчна от всякъде. И това е друг въпрос. Охо, магиосника ми зададе малко шамари. Не, със сигурност на магиосника ще му се даде малко тренинг, обаче зависи кога ще успее да качи. То почти всичко отива при Ерик, който вече стана, а топът Ратибор ги уби. Ерик стана 19-то ниво, скоро стане 20-то. В предните игри, не знам доколко добре помните, обаче почти не герой ми финишираше около 16-то ниво. Сега такова нещо няма. Тук между другото ми се сече здраво. Сега такова нещо няма, сега Ерик е 19-ти. Играта въобще не се вижда как ще приключи. Още един предмет на земята. 150 злато. Продължавам към следващото населено място. А именно към големия град вече. Хилбаро. Три големи града са до момента. Чернолес, Мирославо и Хилбаро. И той е наистина голям град и то търговски, предполагам. Всякакви търговци има тук. Почвам да обикалям, за да извърша максимално много търговски деяния. Но първо трябва да намеря къде си продам предметите, да не е на търговци, защото това обикновено бърка. Иду на Велес, виждам. Сега ще ми какво точно иска той, за да ми даде бонусче. Надявам се да точка Agility. Три ползи на стинда. Така. Охо, тук става с кожи и с всичко. Супер! Точка Agility. Няма да жертвам за сега, защото няма да се носи лъка. Три Poison Stinger. Ще почна да събирам и кожите, за да ги жертвам. Така, какво ми даде? Излекуваме, което не е лошо. Идвам на Перун. 1000 монети. Перун е доволен. Добри парички имам явно. Да видим някой да не би да е качил. Макар че не чух левел ап саунда. Така, Харалд Смелия и Олаф ще си бъдат запратени да тренират. Съответно скаут и Ратибор също, а мага ще дойде да тренира по чучалата, ако ги има в този град. Защото не ги виждам. Запазвам. Да видим лечителката, лечителя какво ще ми каже. Така, какво мога да си купя от теб? Скрол на Хипократ, задължително ще ми трябва. Отделно за мага някакви глупости. Антидот.
Тутсън декокшен, снейк ацит, холи уотър, няма ми трябва. Харалд смеле, не, не мага. Йоа в кървата брадва ще тренира. И скаучи тренира. И Ратибор ще тренира. А мага... не знам къде са чушалата, за да го пусне него. Но пък със сметка на това мага ще го прати да ми открие портала. Харалд смере и Олаф. Ги пускам отново да тренират. Мага не мога да разкрие портала. Сякаш не, трябва да дойде с Ерик. Шеф на караваната би било прекрасно, но първо да си разкрия портала и да си свърши всичките дела. Искам всеки от вас да тренира. Искам всеки от вас да тренира. Ерик откри портала. Да видим сега. При собственика на таверната, какво ще стане? Някой специален? Не. Трябва да разкарвам идиоти. Изчезвай, човек. Изчезвай. Разкарай се. Олаф покачи ниво. Черпи всички с вино. Айде опит още. И търговия. Добре. Няма нищо нужно. Така. Ратибор. Скаут. Харалд. И Олаф. А мага наистина трябва да разгледа за място, което да тренира. Но по-скоро няма такова. И почвам да разглеждам магазините, само да кача нивото на Харалд. Скоро... Харалд скоро ще качи. Олаф е качил. Т.е. двуръчно оръжие, стамина му трябва на него, със сигурност. Two-handed weapon, да си развива малко и берсерк ще му вървят успоредно. Да нямаш случайно богатирски меч тук наоколо, така в... най-ценният предмет света, ти добре се пазариш, брат, бе.